Здравейте всички! Днес ще ви покажа как да си направите този грим, използвайки Naked Chocolate палитрата на Makeup Revolution. Първото нещо, което правя е да поставя база за лице. Аз лично използвам тази на Lush Cosmetics. Харесва ми, защото е на маслена основа, а моята кожа е склонна към изсушаване. Поставям я върху цялото лице, като я втривам леко и нежно с пръстчетата си. След базата за лице преминавам към фондитен, като за момента използвам този на Catrice. Нанасям го с гъбичка, която е предварително леко увлажнена. Намирам нанасянето с гъбичка много по-удобно за мен, отколкото това с щетка. Ефектът, който придава, е много натурален и естествен. Фондитенът се разнася много хубаво по кожата и прикрива всички неравенства, червенини и пъпчици. Разнасям го с потупващи движения, като намирам, че така ми е най-удобно и изглежда най-добре. След фондитена обичам да поставям пудра, като използвам тази голяма четка. Концентрирам поставянето на пудрата главно под очите. Насякъде другаде просто слагам съвсем маничко, колкото да запечатам фондитена и да го направя още по-матов. След пудрата минавам към очите, като първото нещо, което правя е да поставя база за сенки. Използвам тази на Essence, като тя е хубава и кара сенките да издържат цял ден, без да се събират в сгъвката на окото. Нанасям я леко, като след това я преливам с пръстчетата си. Сега, използвайки тази голяма пухкава четка, избирам този светъл телесен матов цвят от палитрата. Поставям го върху целия клепач, като го използвам да запечата основата за сенки преди нея. Този цвят също така ще ни бъде база за другите цветове, които ще сложим след него. Използвам тази мъничка четка и най-светлият блестящ цвят от палитрата, който да сложа за просветление във вътрешното крайче на окото. Сега взимам тази плоска четка и използвайки този златист светъл цвят от палитрата, с потупващи движения аз го нанасям върху целия клепач, като не минавам загъвката на окото. Използвайки този по-тъмен пак блестящ цвят и същата четка, аз започвам да го концентрирам в сгъвката на окото, като леко преливам двата цвята. Взимайки тази по-голяма пухкава четка и този матов кафяв светъл цвят от палитрата, аз я поставям в мястото на аценките, за да създам натуралната сянка на окото, която премахна с нанасянето на базата и светлия цвят от началото. Сега взимам тази маничка четка и ето този светъл кафяв блестящ цвят от палитрата и го поставям на долния клепач, като преливам с цветовете отгоре и с бляскавия светъл цвят от началото. Преминавам към нанасянето на очна линия, като използвам тази водоустойчива на Makeup Revolution. Нея си я взех заедно с палитрата, за да я изпробвам, но за сега не ми е любимец.
Използвайки любимата ми очна линия на Wet n Wild, аз рисувам вътрешната ъглова точка на окото. Продължавам с нанасянето на този черен гел молив на есенс във водната линия, като леко го размазвам между миглите. Преминавам към нанасянето на спирала, като тук не правя нищо особено. Само гледам да потъмня миглите си и да ги направя малко по-обемисти и дълги. И очите са готови. Използвайки матовата сянка на NYX Stole и тази скосена четка, аз започвам да подчертавам скулите си и да контурирам лицето си. Взимайки тази по-малка кръгла четка, с кръгови движения аз блендвам контуриращата пудра. Това ми помага да разнеса много по-лесно продукта по лицето и да няма този така остър ефект. Взимайки обикновена четка за руж, аз смесвам тези два цвята, като единият е прасковен, малко по-розовеникъв, а другият е с блестящи частички. Минавам към поставянето на хайлайтър, като използвам тази четка и този хайлайтър от Golden Rose. По принцип обичам да използвам много, защото обичам този блестящ ефект. Най-много обичам да поставям върху скулите си. Също така обичам да преливам хайлайтера нагоре съвсем леко малко към веждата си. Обичам да слагам много малко на крайчица на нослето си и на тусните. Преминавам към поставянето на червилото, като използвам това, което е 2-3 тона по-розовенещо от моите собствени устни и го нанасям първо, като очертавам устните си с помощта на четка и малко от продукта върху нея. След това взимам този по-светъл розов цвят, който го нанасям само в средата на устните си.
Преливайки го с другия цвят, аз получавам този ефект, който е така известен като омбре ефект. И завършеният вид на грима е готов. Благодаря, че останахте с мен до края. Довиждане!